когато завърших трето, за мен това беше най-вероятно само воля. И може би това ме отличава от другите, че мога да изкарам по-голяма воля, отколкото останалите. И когато ми стана тежко, наистина си казах, Мил, защо си положил този голям труд, всички разчитат на теб, ако не сега, днеска или никога. Или побеждава сега, или биваш победен. Здравейте, непримирими. Аз съм Миро и безкрайно ви благодаря за цялата подкрепа през всичките тези 7 години. Вие сте в основата на развитието на подкаста. От общуването с вас изградих и верни приятелства, като покрай това се появиха хора, които подпомагат прогреса на непримиримите, който премина през запис на телефон с брошки, през по-качествено аудио, през по-висок профил гости и сега вече в видео формат. Ако желаете, вече може да подкрепите подкаста от линковете долу в описанието. Ще бъда безкрайно признателен на всеки от вас, който реши да допринесе в разрастването на непримиримите. А сега към епизода. Здравей, Миро! Благодаря ти много за приятната покана. Здравей, Миро! Благодаря и аз. И огромни поздравления за резултатите в Берлин и през всичките премеждия, през които си преминал и с три повръщани. Въпреки това си успя да си свалиш и да подобриш с много личното си постижение, но преди да достигнем до там, коя история мислиш, че най-добре те описва като непримерим, да илюстрира силния ти характер? Ами мога да започна аз с две истории. Едната беше живото застрашаваща в Славянка, планина, която не е много посещавана и реално няма много хора. Въобще като цяло не се посещава, нали, често. А другата история е в едно бягане, сега за него се сещам, нали, където очаквах доста по-малко, а се случи нещо, което беше наистина неочаквано. Ако искаш, спомени кое да започна. Добре, със Славянка. Със Славянка, добре. Беше 2017 година, ако не се лъжа, 3 март. Общо, както се досещат хората, беше студено. Може би температурата беше около 1-2 градуса през деня. Вечер падаха до минус 5, минус 6, което си беше повод за измръзване. Нали? И решихме аз и един приятел и майка ми да отидем на връх Славянка, т.е. на планина Славянка и да качиме връх Гоцев, който е най-високия връх в Славянка, около 2200 метра. Ще ти излъжа точно колкото е, но горе-долу приблизително с трудността на черни връх. Съответно, тръгнахме сутринта от София, това се намира Гоце Делчев долу, южната граница с Гърция. Планината, стигнахме, преоблякахме, се хапнахме и решихме просто да разгледаме пътя за другия ден. Не го даваха много добро време същия ден, а и то беше станал 2 часа след обяд, което беше повече, нямаме време. Питахме хижара колко път ни остава до върха, т.е. колко пъти имаме до върха. Той сподели, че нещо от сорта от околовръстното да качиш черни връх, което на всички е ясно, че не е малко. Около 12 км с 1500 денивация. Беше зима, нали, 3 март. Долу нямаше сняг, очудващо, но долу-долу на хижата. Горе на върха се виждаше, че има. Нали, не знам точно колко. Ще кажа по-натам. Тръгнахме да видим пътеката, в какво състояние и откъде се минава. С напредване на времето видях, че все повече ми харесва, допада ми и настоявах, айде още малко. Съответно, този мой приятел на майка ми също е мой характер и каза, айде Вили, още малко, до там. Поне, а тя беше доста бавна, нали? И нямаше време да чакам. Бях тръгнал междуто по една ветровка и термобело, без телефон, без фенер. Абсолютно нищо нямах в себе си. А вие в колко часа сте тръгнали? Към 2 часа. 2-2 и половина, след, нали, на обяд или след обяд, който както иска да го разбира. Като при положение се стъмва в 6. Да, нямаше много време. С напредването на дистанцията се качихме някъде 300-400 метра денивация нагоре.
пътеката беше уникална, просто беше изключително красиво и ме привличаше да видя със всяка напреднала крачка какво му очаква. И така и направих. Тръгнах с моя си темпо. Да, айде още малко, си казах. Айде още малко, айде още малко. И накрая достигнах където е почти върхната точка и си помислих, а, ето го, колко става. То не било чак толкова много, колкото си мислех. И стигнах един връх, който се... После се оказа, че не е, не е този връх и имаше лека мъгла, с ограшица валеше горе. Съответно, при изчистване на малко на времето, понеже имаше и силен вятър, видях отсреща, че има по-висок връх. Обаче, за да стигна до него, трябваше да мина по билото 5 км. А ти в случая си сам? Сам бях, да. Абсолютно никой няма тогава. Не си спомням кой ден беше, но по пътя догоре нито следи срещнах, нито човек срещнах, нито животно срещнах. Знаеш само, че има много мечки. В района ми споделиха, че е пълно с мечки, което мен, честно казвам, не ме притесняваше много, по-скоро да не се загубя. Така и обаче там горе на билото нямаше как да се загубя. Тръгнах по билото към върха, викам докъдето стигна, изчислих горе-долу колко съм минал като време, понеже имам GPS часовник и ми показва колко време се движа и каква дистанция съм изминал. Тръгнах по билото с идеята да бягам, да речем, още, защото бързах, 40 минути и оттам нататък имах да се върна не същото време, а даже малко по-малко. И си казах, защо не, то навръщане ще е по-бързо. Тръгнах и след около наистина 35-40 минути и то доста тежко ми беше, понеже си давах, налагах малко повече темпо, достигнах върха, така наречения Гоце връх, а между другото имаше две кучета с мен, ме следяха, да. После се появи едното беше на хижара, а другото се появи горе на върха, а горе на върха срещнах около 5-6 човека, екипирани на максимум. Все едно бяха тръгнали на поход в Хималайта. Пухенки, с мембрани, гортекс, бутуши, котки, абсолютно всичко каквото се сетиш. Аз бях просто с едни маратонки, една ветровка и те си казват, леле момче, ти откъде се взе? Ама сам ли си? Аз викам, и не, само с едно куче. И тя ме, това не е истина, откъде идваш, какво правиш, ако иска с нас лезни, ама ние сме към другата хижа, от другата страна. И аз си казах, о не, ще се връщам, нали? Искаха да се снимат с мен, снимахме се и пожелах им лек път, а то горе наистина беше много лошо времето, духаше, с ограшица валеше, беше около 1-0 градуса. Къде преположа и после всъщност, когато тръгнах да спускам, се появи една така по-сериозна мъгла, изгубих за малко пътя и буквално аз на другия ден пак го качих, видях, щях да падна от една огромна пропаст. Смисъл, от едната страна то върха свършва и буквално е 700 почти вертикални метра, което може да си представиш е нещо много страшно. Имаше козирка, не видях. Ако бях стъпил на козирката, където се беше образувал от снега, може би щях да съм приключил. Навреме се спрах за щастие. Трябва да биеш там рязко ляв завой. Има едно спускане, т.е. спускане, долина и после катериш към един друг връх, за да се прибереш обратно. А съответно на отиване към Гоце връх, този връх го спускаш и после го катериш това. Обаче тогава беше по-ясно и го виждах. Както е, изплаших се много, завих наляво и наложих още по-голямо темпо, почти състезателно, за да се върна на време, понеже не оставаше много-много, около 1 час имах, преди да се стъмни. И едното куче буквално изчезна. В смисъл това куче беше дошло с групата, където е. То изчезна, а другото куче, което аз доведох до върха, тръгна с другата група. И буквално двете кучета и двете изчезнаха, така да се каже. Едното се надявах да се превере с тях. То беше кучето на хижара, другото куче
се надявах да не е паднал в пропаста. Може би и така да е. Не, после не чух къде е отишло. Така както и да е, след около 20 минути стигнах връхната точка и вече където там започва самото бил. Тоест, то се намира на връх Царе връх. Тоест, когато катериш Гоце връх, качваш първо Царе връх и по билото вече стигаш до Гоцев. Стигнах Царе връх, обаче малко преди да го стигна, всичко утихна, което беше за мен нещо странно. При това отихване малко се спрях, помислих, чакай, това не е нормално, нали, преди малко духаше силен вятър, сега отихна и Царе връх буквално не се виждаше. Мисля, той беше пред мен, аз знаех, че е там. Следях и малко GPS-а. Знаех, че е там, обаче не го виждах, викам, трябва да е там, в смисъл, отстигам там и после имам едно по-рязко спускане и се прибирам, нали? Няма как нещо страшно да се случи, при което една минута по-късно се озовах на Царя връх, обаче заклевам се, аз такова нещо не бях виждал, мъглата беше гъста, буквално тръгнах да гледам часовника, не си виждах часовника. Тръгнах да се върта насякъде, беше като все едно си завързани очи в бяла кърпа. Въобще виждаш наоколо само бяло, не можеш да си видиш и ръцете, и краката, и абсолютно нищо. Въобще нищо на 20 см. При което аз изпаднах в ужасна паника и си казах, Миро, чакай. Аз не го бях огледал върха, мислех си само за оная пропест и си казах, тук може да има същата. Не знаеш къде си, не знаеш какво става. Обаче, като замръзнах, горе-долу си спомних откъде съм дошъл и се опитах да тръгна в тази посока. Обаче, как тръгнах? Тръгнах на бесен спринт. В смисъл, бях толкова плашен, че тръгнах надолу да спускам много бързо. При което изведнъж всичко просветна. И изпари се въобще всякаква мъгла и си казах, супер, това е пътя. Бях много благодарен, че някъде не съм се пребил или хвърлил от някаква пропаст. Видях гора, видях сняг. Под мен е такъв, кажи го, праховин. Не мокър, ами току-що прясно навалял. И въобще бягах доста приятно. Надолу просто си исках само да се превърна вкъщи, в хижата и да почне да не чуя за този връх. При което малко по-надолу си замислих, Миро, чакай, това може да е грешен път. Обаче съзнанието ми казваше, то няма друг път, кой да е. Тази гора е позната, това било е познато. Просто слизай надолу и от адреналина тръгнах още пак толкова бясно надолу да слизам. Нали, малко бях по-спокоен. Слизах и по часовник бях слезнал около 400-500 денивелация, което е доста. Нали, ако се тръгна да се връщам наобратно, ще отнеме поне половин час в тези условия. Нямаше пътека. Аз се бях и качил без не много ясна пътека, справа нагоре. Обаче се надявах да виждам стъпки. Нямаше стъпки и по едно време ми стана нещо непознато. При което отсреща спрях, нали, за миг и отсреща гледам билото. Обаче това било отдолу от хижата се виждаше, от пътеката по-надолу се виждаше и си спомних, че точно там съм се качил. А това било се намира на около 2 км в права линия от мен. При което си казах, о не, тук много го загазих. Нали? Искам вече всичко да се приключва и най-доброто решение, което можех да взема, не да се върна обратно, нито пък да слеза надолу, защото не знах на къде води. Тя беше гора Тилилейна, с паднали дървета, клони и така нататък. Реших, като понеже съм учил ориентиране, да цепа през гората, напряко. И оттам стана хлъзгане, падане, прескачане на дънери, търкаване, въобще просто каквото се сетиш, като се едно мечка ме гони. Буквално
оцеляване за живот. Понеже стъмни ли се, нямам челник, нямам телефон, абсолютно нищо нямам. Температурите падаха до минус 5, минус 6 градуса. Аз бях вир вода, понеже беше валяло с ограшица. И въобще си казах, падне ли нощта си до тук. В смисъл, най-вероятно ще замръзнеш и ще е свършено с теб. Затова, може би, това ми е било едно от най-силните бягания. Но аз не съм го разбрал. През тази гора имаше и храст и бях станал целият надран, целият пребит. Обаче, за мое щастие, след около 15-20 минути яко бягания през гората, стигнах пътеката, беше ми позната, вече беше почти тъмно, обаче се молех само да е тази пътека, то се оказа, че е тази, понеже между другото имам по-голяма визуална памет и помна по-добре пътища. Не спрях да бягам надолу, вече когато излезнах на главния път долу беше направо тъмно и след около 500 метра се бях върнал в хижата. Буквално бях на ръба, в смисъл. Ако бях в гората по време на нощта, най-вероятно щях да си замина. Ако съдържанието ти е харесало, ще ми помогнеш много, ако харесаш видеото и се абонираш за канала. А сега обратно към епизода. Миро, урока, който си взе за бъдеще, тъй като на следващия ден отново си изкачил. На следващия ден не се изкачих между другото, изкачих се на последващия, сега си спомни. На следващия ден хижаря звънна на съседната хижа, там където бяха слезнали другата група, да попита дали кучето, все пак то си е негово куче, дали са го намирали. Съответно те потвърдиха, че е там и ние с моят приятел трябваше да вървим 15 км в посока. То е като обиколка на планината, си го представи, за да го вземем и да го върнем. Нали, направихме услугата и ни беше приятно това. Аз все пак трябваше да се погрижа кучето да си дойде пак вкъщи. Върнахме кучето и на последващия ден пак аз и моят приятел, майка ми не пожела като чу какъв е върха. Беше супер слънчево, много приятно, горе ставаше по тениска и реално разбрах през какво съм минал. Наистина тази планина ми взе акъла. От там нататък повече такива работи не съм правил. И мисля да не повтаря. А това ти е урока? Абсолютно да. Имал съм и още инцидент. Ако трябва да го резюмираме, да не се изкачваш планината без челинг, без телефон? Никога. Смисъл, винаги вече си взимам едно, имам си едно на ум и ако хода сам в планината, особено някъде, където не познавам, си носа нещо, което би могло да ме спаси. Поне фенер или телефон. И някоя друга дреха, естествено. Да. Тръгна и друга история. Другата история беше, тя е също много интересна, тук вече е свързано с бягането, понеже, както знаете, аз се занимавам повече с бягане, не толкова планинарство, туризъм. То пак става в планината и става на състезание Витоша Летен Фест преди 3 години. Да, като моят треньор Йоу Николов ме кара да участваме. Аз си казах, ми, добре, защо не? Всъщност аз го накарах да участваме. Аз му показах състезанието и той каза, айде, записваме се. Като отидохме там, междуто, искам да спомена, че на това състезание 4 пъти подред ставам четвърти. И просто не исках да го чувам, но той ме накара, вика, бе, ала, ще станеш трети, нали? Или там ще... Освен аз, няма кой да те бие, нещо такова ми говореше. Си казах, добре, айде, ще пробвам, сега съм по-добре, наистина бях доста по-добра форма, обаче не и за планинско бях се насочвал на писта, за писта главно. Така, както и де, то се провежда средата на лятото, времето е супер, отиваме на старта и какво да видя, едни от най-големите ми конкуренти са там Гергов, който не съм го бил досега, Шабан, който не съм го бил досега, Димчо Мицов, който е изявен биатлонист и много добър планински атлет, също така и на писта се представя много добре. Самия Йоу Николов, имаше и други, нали, не чак на това ниво, обаче пак ми бяха конкуренция. И си казах, Миро, ти сега четвърти няма да станеш, ти ще станеш седми, осми, нали, поне това. Той Йоу каза, те ще ги бие спокойно.
си казах, то да беше така, щеше да е добре. Тук винаги ставам четвърти. Сега кой знае кой ще бия силен, който преди не съм бил и пак ще стана четвърти сигурно, какъвто ми е късмета. Така както и да е, стартирахме. Аз тръгнах с първите. Съответно, първите 2 км са само изкачване, даже 2 км и нещо, и след което има една пътека, където върви нагоре-надолу, основно даже е леко надолу. Нали? После има 1 км, няма 1,5 км, така по-леко изкачване, и след което още 1 км, наистина леко, по асфалтов път изкачване, от там нататък започва главно спускане. И вече финалните 2 км се изкачваме. Общо дето е бързо трасе и ми пасва на мене. Стартирахме, първия километър бях с основната група. Беше ми що-годе добре, обаче рязко на километър и половина вече към финала на изкачването ми натежа много. Може би вдигнаха малко темпото или аз бях тръгнал прекалено бързо. И си казах, ох, какво правиш тук, писна ми, не мога. Спрях, буквално блокирах и спрях да хода. Настигнаха ме. Движех се тогава, значи пред мен бяха Йоу, Димчо, Шабан и Гергов. Общо взето, аз се движех пети, да, точно зад тях. Спрях да хода, минаха ме Илия Куцаров, Георги Георгиев, Деан Атанасов и станах някъде 10, 9 и 10. И тръгнах накрая с Деан. Той ми казва, подвикна ми, давай можеш да бяга с мене, и аз тръгнах, ли, викам, то няма смисъл, няма смисъл. При което свърши изкачването и по едно време стана по-така каменисто и технично, подминах и Георги и Илия. Илия беше всъщност вече зад мен. Подминах Деан и Георги и нямаше никой пред мен, пак си станах пети. И си казах, ох, бягай сега само явно пето място, при което половин километър по-натам Георги Гергов е спрял и ми казва, не се занимавай, момче, няма да успееш вече, в смисъл, много са напред. И аз си казах, що ме е спрял, той някак си ми даде мотивация. И оттам даже леко натиснах, колкото то беше леко спускане в мой стил, натиснах малко и си казах, нищо, ето пак си четвърти, явно да си запазиш традицията, нали? При което точно половин километър или един километър вече, като почва второто изкачване, пред мен се появяват Димчо, Шабан и Йоу, бягат заедно, и си казах, това не е възможно, не е възможно да ги настигна тях. Явно съм бягал този участък доста бързо, или те са го бягали бавно, не знам. Обаче си казах, защо пак не? Дай да пробвам. Свърши изкачването, те там бягах, аз ходих, то беше кратко, но по-стръмно. И вече на един асфалт излезнахме, то е съвсем леко спускане преди да започне едно изкачване по асфалт вече, нали, то е в мой води. И точно на това спускане, както си бягаха тримата заедно, ги минах буквално и тримата като пътен знак. И тримата бяха шок, казаха, какво по дяволите се случва тук, това не е възможно. И оттам нататък Йоу направи атака, Димчо ме последва мен. Тоест Йоу ме тръгна пред мен, Димчо ме последва, Шабан също ме последва. И си казах, ей сега започне играта. Аз знаех, че Шабан между другото не може да спуска много. При което изкачихме това изкачване на асфалта, стана по-равничко, обаче за мое щастие Шабан още на изкачването не се чувстваше много добре по асфалта. И му дръпнах около 10-15 секунди. И си казах, о, не, нали, съответно пак настигнахме Йоу. И си казах, сега или никога, излезнах да вода и бягах просто като за последно. Исках да изръсиме Шабан, т.е. да остане някъде много назад, че на последното изкачване знам, че нямам никакъв шанс с него. Така и стана, дойде спускането, което е доста не толкова стръмно, по-скоро бързо. И надолу бягахме, ако не се лъжа, по 3 минути на километър, което си има и камъни да подчерта. И само зад мен се чуваше, Йоу,
Димчо, внимавай, Димчо там, Димчо това, мале той е луд, мале. Аз буквално бягах се едно, глигани ме гонат отзад. Направихме доста бързо спускане. Димчо леко изостана между долу на златните мостове, когато спуснахме и започна изкачването към Моми на скала, където е финала. Оттам няма и 2 км, обаче само бир. И при което Йоу дойде до мен и ми каза, давай ще го биеш, аз вече бях тотал щета, след бързо спускане просто няма как да катериш бързо. Обаче и тримата бяхме тотал щета, но знаех, че съм най-слаб от тримата на изкачване. Тръгнах да с идеята да бягам село, обаче Йоу наложи сериозно темпо, нямаше как да го следвам. При което на едно по-стръмно изкачване усещам как Димчо се приближава, ама едва приближава, защото се той е блокирал, а аз едва пуфта. И ме минава буквално все едно, иска да бягаме заедно, обаче една идея по-бързо. И аз тръгвам с него, обаче съвсем леко по-бързо, не мога да изкарам с него, нали? И си казах, не, просто се психически се предадох. Но опитах, нали, опитах до финала да го задържа колкото мога, съответно не успях да го победа, но финиширах 9 секунди зад него. И искам да кажа, от втория километър, когато бях блокирал, всички други бягаха, когато бях на 8-мо място или 9-то място, не си спомням, до финала, когато завърших трето, за мен това беше просто най-вероятно само воля. И може би това му отличава от другите, че мога да изкарам по-голяма воля, отколкото останалите. Миро, поздравление, аз наистина ти се очудваме и възхищавам на това. Ние в предварителния разговор си говорихме, ти смяташ, че си по-талантлив от останалите и понякога може да се получават по-лесно нещата, но пък за сметка на това компенсираш с волята и с силната психика. И аз се очудих и на маратона в Берлин, че си тръгнал с нагласата за 2.24, примерно 2.25 си го пробявал за 2.20. Последните километри също си имал трудности с геовете и се наложило да повърнеш няколко пъти, въпреки това не си намалил темпото, откъде идва тази ментална сила и вътрешния дълг, който водиш да изкараш и цяло състезание на воля или последните километри, които са най-трудни? Ами, аз бих го писал като по-труден начин на живот. Като цяло съм минал през много неща. То е дълга тема и сега няма време да разкажа всичко. Обаче, живота ме научил, че ако не преодолееш тази ментална воля и психика, няма как да достигнеш своите лимити. Ако ги преодолееш, покажеш реално на какво си способен. И още от малък наистина съм израснал по улиците, израснал съм в движение и просто обичам да се раздавам максимално. Дори не на състезание, дори в тренировка съм го правил. Най-вероятно това ме отличава много от останалите. Като цяло в Берлин има много голям опит за да го направя това. Сам преди Берлин, Миро, ако позволиш да попитам, срещаш ли с някоя история, която ти се запаметил, от кой си научил този урок, че ако не се надскочиш ментално, няма да преодолееш лимитите си? Ами тази, то като малък, не знам дали не се сеща много за такава история. Аз преди Зела бях разказал вчера, че когато Войчо ми ме заведе на Връхком на 4 години за първи път, той всичко възможно направи, за да не успеем да се качим догоре, обаче моето желание да стигнем върха и целта беше много по-голямо, съответно 2-3 часа по-късно бяхме на върха, той беше и на грохна от умора, аз също бях уморен, обаче някак си това ми доставаше удоволствие. И тръгна за Берлин. За Берлин им, ти си, както беше споменал, че не си представяш, въпреки повръщанията и проблемите с корема, че съм го изкарал, тези проблеми между другото са ми доста добре познати, че аз, понеже аз на всеки маратон имам проблеми на края на финала, просто не мога да усвоявам храната много добре и започва да ми се гади. Сега зависи, на някой маратон се случва на 20-ти, друг път на 30-ти, друг път на 35-ти километър, обикновено около 30-ти километър, 25-ти, 30-ти.
На Берлин го очаквах, обаче емоцията, че съм на такова голямо състезание и че вървя към такъв резултат, може би бяха по-големи от колкото, че нещо ми става и че ме боли за пореден път корема, което вече бях свикнал, нали, да става. И най-вероятно, може би това ми е помогнало, адреналина и емоцията, съответно и публиките и приятелите, които ме следят в мрежите, как се движа. За всичко се сещах по време на състезанието. Да, последните километри си мислех само за това. За да успея да направя максималния резултат, на който бях подложен този ден, си мислех само за подкрепата от приятелите и това, че или ще го бягам сега, или няма да успея никога повече. Миро, в останалите случаи, в които ти става трудно, какъв е вътрешният ти диалог или какво те движи напред? Ами, движи ме напред какъв, през колко много тренировки съм минал, през какви моменти съм изживял, понеже то има и много други истории, обаче те са по-лични истории, не би ги искал да ги споменавам. Свикнал съм да се боря със себе си по време на състезание, независимо, аз споменах и преди малко, дали е на тренировка или дали на състезание, искам да се раздам до край. И когато ми стана тежко, наистина си казах: Мил, защо си положил този голям труд, всички разчитат на теб, ако не сега, нали, няма днеска или никога. Това или побеждава сега, или биваш победен. Миро, ще може едно послание и съвет към мен, към зрителите, към слушателите, които слушат и гледат, ако сме си поставили някаква цел, тръгнем към нея, но има някаква външна трудност, да не се примерим от нея, а да продължим да натискаме и да преследваме целта, която сме си поставили, или дори да се надскочим и да надминем над лимитите си. За мен хората, които вярват, че могат, и хората, които отстрани ги подкрепят и не ги подкрепят, мисля, че поне трябва да опитат да направят това, което са мечтали да направят. Съответно, ако тръгнеш за един резултат и видиш, че не си подготвен, не би трябвало да се откажеш от този резултат. Винаги ще има и друг опит, но пък ако видиш, че вървиш към успеха, защо да не опиташ да го надскочиш? Защо да не опиташ да надскочиш този резултат? Съответно, аз тръгвам за 2.24. Виждам, че съм добре. Защо да не опитам да бягам 2.22, 2.21, а що не и по 2.20? Така и направих Берлин и си спомнях само и само за трудностите, през които съм минал до сега. Най-вече под приятелите, които ме подкрепят, и тези, които преди малко споменах, не вярваха, че ще успея. Най-вероятно, със сигурност мен ме мотивират повече хората, които не вярват, че ще успея, отколкото хората, които ме надценяват. И най-вероятно, заради това се постарах да преизпълна целта, която си бях поставил. И ще те върна малко назад по историята си, тъй като имаме въпроси от слушатели. Първият от тях е отново да разкажеш за онази история, която дядо ти те е водил на детска градина и ти си бягал. Още в детството. Да, това го бях забравил. Дядо Бог да го прости. Най-вероятно съм взел неговите гени. Имам една история, между другото, на 70 години беше. Може и 70 и няколко, беше много отдавна, не си спомням точно. Пътувахме към Банкя, в автобуса бяхме забравили една чанта. Мисля, че беше автобус 111, да. И се наложи, нали, слезнахме, бяхме забравили чантата и се наложи или да хванем такси, тогава такси нямаше много често, да настигнем автобус и да си взем. Обаче той реши, и аз бях тогава изключително впечатлен, да отида с бягане, да настигне автобуса на 70 и няколко години, подчертавам. Съответно,
около 10 минути по-късно дядо се върна с чантата и бях шок. Как може този човек да има такива качества, нали? Той наистина беше много жилав и много здрав като човек, но случиха се ние неприятни работи, както и да, не искам да говоря за това. От него се запалих след тази история. Мисля, че бях на 3 или 4 години. От него се запалих, когато го видях това, да хода да бягам на стадиона. Той ме караше да върта 2 или 3 обиколки горе на асфалта, което мисля, че обиколката там е 600 метра. Сами може да си направите горе-долу колко съм бял. Около километър и половина не е нещо вау, обаче за 4 годишен, 5 годишен, не си спомням. С точност си беше нещо, което другите деца не го правиха и нещо, което ми даде в последствие доста резултати. Да, водеше ми по планините много, не точно за бягане, за разходка и на лифта, стария лифт на Княжево, тогава още работеше. Имаше заведение, беше ми любимото заведение, нямах търпение, всяка седмица ходехме и за награда, ако се кача без помощ, получавах безплатна бира и кебабчета. Да, още от малък пия бира, обаче не съм голям фен, не съм алкохолик и обичах да го правя, обичах да ходя на планина, не толкова да пия бира и да ям кебабчета. Обаче съм благодарен на дядо, че ме запали съответно по тези преходи за нататък и съответно и бягането. И Мир, кое смяташ, че най-големия урок, който си научил от дядо си до днес го следваш? Ами дисциплината за мен е най-важно. Той ме учеше да бъда дисциплиниран и съответно преди да си напиша домашните и да си използвам времето пълноценно, не да го губя, както правят в момента повечето от младежите, включително и аз, с телефоните и с дискотеките, напиванията и всякакви такива неща, които аз не харесвам. И Миро, въпреки бягането, въпреки планината, след това е имало период 3-4 години, в които не си спортувал, мързял те, не си имал никакъв интерес. Так, как се е получило така? Аз до 7-ми клас бях израснал без телефон и без компютър. В 6-ти клас получих първия телефон всъщност. Nokia Express Music с най-обикновен и се бях запалил там по някакви игри. Същевременно с един приятел ходехме от тях да играем Doom игри и бях много запален на компютъра, в смисъл не бях виждал даже компютър в живота. Отивах тях и с нетърпение чаках да ми пусне Doom да играя. Играех по половин един час, обаче не ми достигаше, при което помолих нашите да ми купят компютър. Съответно, след 7-ми клас получих първи си компютър, инсталирах няколко игри и буквално забравих за живота навън. Бях станал малко или много някакъв геймер. Цъках World of Warcraft, CS, Half-Life, Need for Speed и всички игри, които на младини момчетата си играли. Почти всяко момче е минало там. Може би това, не може би, със сигурност това ме отдели малко от живота навън. С последствие минаха се 1-2 години, 3 години, по-скоро няма 3-2 години и разбрах, че това не е за мен, понеже като малък, освен бягането и преходите в планината, които си правих, разходките по-скоро, те не бяха чак преходи, обичах и да се набирам. И един ден станах 8-ми. Да, започнах. Не, един. Започнах 8-ми клас. Запознах се с нови хора. И един ден буквално тези нови приятели споменаха, я да видим кой може да направи толкова набиране. И аз си казах, ой, сега ще видят те. Един направи 5, друг 6, третия 7. И аз си казах, ей, сега 10 ще ги направя от раз. Направих 8 набирания и си казах, не, това не може да съм аз, нали, преди правих по 15, сега 8, няма как да съм отслабна толкова.
Оттам нататък разбрах, че не ми харесва този начин на живот. Да си лягам късно, да игра игри. И аз се намирах и за спортна натура, за по-дисциплиниран. Съответно, всичко възможно направих да вече да не включвам, въобще да не сядам на компютъра, при което започнах да тренирам много повече на лостовете. А при това, Миро, кое всъщност е била причината, за да осъзнаеш, че това не е живот, който е за теб с игрите? При положение, че известно време си живял така. Това късно лягане, най-вероятно и ставане към 1-2, в смисъл, чак 1-2 не бих казал, но ставане по обяд. Това просто ме един ден ме замисли дълбоко и си казах, не, това, този живот не трябва да продължава, не води до нищо добро. Нали? Чувствах се слаб, чувствах се безсилен и си казах, преди ми беше много по-добре, когато излизах навън, играх с децата, бягах, тук живееш в един виртуален свят, така да се наречеш, от буквално World of Warcraft е друг свят, виртуален. И, действаше като наркотик, така да се каже. Исках да живея живота си пълноценно и единственият начин да се откажа от компютърните игри този начин, за щастие не съм тръгнал по пътя за наркомания и така нататък, а за нещо, което може би всяко момче минава. Единственият път беше да започна с някой вид спорт и да започна да си лягам на време. Между другото, дори когато започнах с този вид спорт, ако си лягам нещо малко по-късно, отколкото трябва да е, не се чувствам добре. Затова бих отправил един съвет към всички бягащи и спортуващи. Наистина е много важно да си лягат рано и да се наспиват пълноценно. Това за мен е една малка тайна. И след това си започна с набиранията? Набиранията, даунхила преди това. Вчера разказах, че си бях мечтал за едно даунхил колело. Те са бая скъпички, тогава нямах още много пари да си го позволя. Бях отделил едни 2 години да събера 4 двулевки, 880 двулевки. Т.е. по 4 лева на ден, 880 двулевки. И да си купя най-после, мисля, че бях 8-ми клас, не, 7-ми клас, че излъжа, да си купя най-после мечтаното колело. Беше Ram Freeride. Мекица се води. Мекица е колело за спускане по планината с заден амортисьор и предна вилка, нали? По-голяма, по-голям ход. Съответно, 3 години го практикувах този спорт. Смених го този рам с един Nukeproof, който беше най-дея по-добър. Даже доста по-добър, може да се каже. Обаче разбрах, че поддръжката му изисква много пари и няма как да се справя без да започна да работя. Бях ученик, нямаше откъде да си набавя, а майка ми и тя нямаше възможност да ми отдели за поправката на колелата. Колелото по-скоро. Съответно, разбрах, че е много рисков спорт за я да си щупа крак, я да си щупа ръка, понеже на всяко излизане падах поне по 10 пъти. Нали? Обичах адреналина, това беше ясно, обаче той в бягането, планинското бягане после, когато почнах да го практикувам, също има голям адреналин. И може би за това много обичам и скайранинга, понеже има доза адреналин и е по-екстремно. И Миро, ще разкажеш историята, която също е доста любопитна, всъщност кога и как се запали отново по бягането? Да, това и вчера го споменах. Тя историята най-вече от Кирил Николов Дизела. Веднъж с един приятел често си излизахме да караме и по време на качването на дралевския лифт с колелата, понеже отиваме с колелата догоре и се спускаме, нали? Не да ги бутаме нагоре или да въртим. Бях разбрал, че ще има едно състезание и изпревери лифта. Това състезание е 2,5 км с 450 денивирация, като целта е да изпревариш лифта естествено не надолу, а нагоре.
Бях решил да се включа, понеже братовчетка ми беше споменала, че имам потенциал да бъда добър в... Тя спомена за бягането, обаче аз си казах, ами щом имам въздух, да пробвам нещо планинско. Аз мен там ме влече повече, не да бягам чак толкова. И реших да се пробвам на това състезание, таксата беше безплатна, реших да завикна един приятел малко за отеха, зарешихме заедно да се запишеме. Състезанието беше 2 седмици по-късно, така както иде, качваме се на лифта с моят приятел и гледаме под нас един черно облечен, тръгва да засича и викам, а какъв па е тоя, мисли се, бях чул за дизела, мисли се за дизела ли този смешник, малко го нахраних, така да се каже. При това стигаме горе на междинна станция Байкръстио и 2 минути по-късно, наистина аз засичах по часовник, видях си часовника, 2 минути по-късно това момче дойде горе и си казах, мило, в момента се чувствам точно като преди, когато бях геймер, я другите играха навън, смисъл. Сега се чувствам по същия начин, малко унизително. Аз се воза на лифта тук и буквално нищо не правя. Гледам си кефа надолу с колелото, така да се каже. На това момче, каква сила, каква воля извади, за да стигне за 17 минути до, защото лифта бях разбрал, че се качва за 15 минути, за 17 минути догоре. Викам, вау, това е нещо невероятно. Впоследствие разбрах, че това е бил самия дизел. Запалих се, пуснах се на съответното състезание, завърших, мисля, че на 10-то място. 22 минути и нещо го качих. Бях много доволен и толкова много се бях запалил, че си взех дрехите, с които беше облечен тогава дизела. Гледах няколко негови реклами. Носеше Speed Cross Salomon. Отидох веднага в Salomon и отделих много пари за дрехи, буквално. Даже още не знам какъв маняк съм бил, че да веднага да отида да си ги купя. И, Миро, забелязвам, че говориш с голяма любов за кенийците, за кипчоги, доста често ги даваща роля. Дизела случаят е вдъхновил от ролята на мощната мотивация при теб, която видимо работи. Така, за кенийците искаш да говорим? Генерално това да използваш мотивацията на хората, от които се възхищаваш. Да, то не е само един човек. Мога да благодаря наистина на много хора. На първо място дизела, най-вероятно той ме запали и по истинското бягане. Да тръгна въобще да бягам и да се запозна с толкова много бегачи. Дали планински бегачи или асфалто, и няма значение. Втори благодарности, не по-малко искам да окажа на Димитър Димитров, Херо, както го знаят, понеже той ми беше първият треньор и ме научил на много. Въобще от него съм научил наистина много за бягането, което ме е издигнало на по-високо ниво. И не на трето, на по-малко място, искам да изкажа благодарности на Йоло Николов, който ме взе. Той се водеше, нали, води и до ден днешен най-добрият тренер в България. За дългобегачите, както знаем, Иво Балабанов, Милица Мирчева са при него. Още куп състезатели, които са се доказали с времето, са тренирали при Йоло. И той ме научи на много неща. И мисля, че другия, който наистина много ме мотивира и от него научих, че маратона е най-великата дисциплина в бягането. До ден днешен го мисля, че най-силна воля, може би най-много се различава от другите дисциплини, е Шабан Мустафа. Така че тези тримата за мен остават най-големите мотиватори в бягането в България за всички времена. Тоест, не за всички времена, исках да кажа за времената, в които аз съм започнал и във времената, най-вероятно, когато аз ще приключа. Миро, защо смяташ, че маратона е най-кралската дисциплина в бягането? Ами, защото иска най-много качества. Така да се каже, спринта изисква основно сила и експлозивност. 100-200 метра, 400 метра, нали, иска и доста скоростна издържливост, 1500 иска
пак много качество, обаче не иска чак толкова психика, по-скоро физически качества. Кислородна консумация, сила, издържливост, експозивно всичко. Обаче маратон иска и много психика и най-вече там нещата могат да се объркат много повече, отколкото при по-късите бягания. А ултрамаратоните? Аз намирам най... По принцип, те са, нали, пак изискват тези качества, обаче за мен истинските дисциплини са дисциплините, които ги има в Олимпийските игри. Тоест, завършваме с най-дългото, което е маратона. Именно преди маратоните, ти си започнал именно с утрите. Защо с тях? Да, ами исках да предизвикам себе си тогава, понеже всеки начинаещ бегач и човек, първия му въпрос е колко най-много можеш да бягаш. И на мен ми беше любопитно, нали, срещнах се с първите 5 км в живота, после 10 км пробягах, ходих на тренировки, бях пробягал 50 км и реших да пробвам Витоша 100. За мен беше по-благо да финиширам нещо, понеже знаех, че има много по-бързи от мен на 5 км, няма как да ги хвана, обаче си казах, защо не да пробвам на нещо много дълго да финиширам, може пък там да съм по-добре. А и дори да не направя добър резултат там, самото удоволствие, че съм финиширал нещо толкова дълго и трудно, е по-хубаво, отколкото да избягам мини 5 км за 18 минути, примерно. Впоследствие разбрах, че не е точно така. Нали, всеки с по-силна воля и психика може да финишира една утра, дори или сходен, или избягане, по-скоро сходен, ако няма опит. Но пък не всеки може да избяга 5 км за 15 минути, да речем. И този човек, Димитър Димитров, първият ми треньор, съответно ме научи, че ако стана по-бърз на 5 км, ще стана по-бърз и на 100 км, което е напълно логично. И освен Витоша 100, след това имаш ли други ултрамаратони? Да, имам завършени 5 ултрамаратон. Значи след Витоша 100 пуснах още лятото беше, пуснах Орехово утра. Там се добрах до медала, станах втори. На 3 км? 80 км, 82. С 3500 денивация. До година разбрах, че има травно утра. Тогава беше 64 км. Станах, мисля, че 6-то място заех. Обаче участваха силни участници. Гридин го спечели тогава. И един турчин стана втори, за следващите не мога да кажа точно. Бях не много доволен от бягането и реших до година да пробвам пак. Съответно записах Витоша 100, обаче бях контузен, не го финиширах. А после записах и Трявна. Мисля, че тогава се падна Трявна, ще ти излъжа. Финиширах го, не, преди това, извинявай, лято. Значи предишната година... Записах и на 2014 записах Витоша 100 и Орехо. До година записах Витоша 100, не го финиширах. Обаче имах право да участвам заради Орехово на UTMB UTMB, ама на по-късата дистанция, не на най-дългата. Нямах точките за най-дългата и се записах на TDS. За мен това беше страшно предизвикателство. Толкова много денивации, толкова много километри вече беше... Не можех да си представя, обаче... Си казах, защо не с 50 км най-дълго бягане финишира 100, сега с 100 км, що да не може да финишира 120 с 7000 денивация, нали? Съответно, изкарах го, да, имах малки по-интересни проблеми, но станах втори междуто във възрастната група, те нямаше кой знае каква конкуренция, участваха 5 човека под 20 години, понеже не е популярно да участват толкова малки на такива дълги дистанции. Нямаше много желаещи. При което си казах, добре, имам второ място в възрастната група, което аз не го гледам много. Второ място на генерално класиране на Орехово, обаче нямам една победа. Та реших да запиша Трявна 76, без въобще да знам кой ще участва. Съответно, отидох на Трявна и за първи път първата ми победа на ултрамаратон се появи. Да, и от тогава, от там нататък си казах,
повече с ултрамаратоните. Не, много, много хора не ми вярваха и ме питаха, Миро... А защо стига? Си го казал? А, защото точно този тренер Димитър Димитров ми каза, ако не се подготвиш добре на 5000 и ще те бият още, нали, такива, като тогава имаше Иво Димитров и други тем подобни, където общо взето, аз бях година по-рано, може би им водех половин по минута на 5 км, обаче те тренираха целенасочено за 5 км, съответно година по-късно ме биеха на 5 км. С те ултрамаратони нямаше как да постигна кой знае какви по-добри резултати. Целенасочено исках да се подобра на 5 км и с него 2 месеца работа по-късно постигнах резултат под 17 минути, което беше за мен нещо яко. И Миро, какво е чувството да спечелиш ултрамаратон и първо състезание? Да, ще го спомна вечно. Допреди една-две години това ми беше профилната снимка в Страва. Страва има може би от 7-8 години. Наистина беше велико преживяване. Аз още когато станах втори, съзнаех, че мога. Най-вероятно второто място ми беше по-ценно, но и победата в Травна ще я помна дълго. Може би никога няма да забравя. И след това да тръгна... Няма да забравя, защото ти е първо... Първа победа, да. Не се забравя така лесно. И Миро, тръгна да казваш, че хората не са ти вярвали, че няма да... Откажа от утре. Да. Ами да, исках да спомена, че първата ми Витоша 100, след финала си казах никога повече, всеки го казва, но просто после не можеш да ходиш, поне аз не можех да хода, 2-3 дена, беше много мъка накрая, най-вероятно и нямах подготовката и затова беше по-голяма мъка, а имам волята за да се натисна и изцеда максимално. И си казах, наистина не искам да виждам почвата. Не. Обаче, понеже живота ме научил да странам и да се бия до край, си казах, не. Това трябва да, трябва да се надгради, ще пусна още една утра. На следващата утра пак си казах, защо, какво правя тук, пак къде се забърках отново. След финала 2-3 дена, седмица се минава и вече мисля за следващата утра. И така това продължаваше до съответно победата ми в Травна утра. И те хората си мислеха, че понеже те също практикуват, смисъл, участват на доста утри и си мислеха, че не мога така лесно да се откажа от това. Обаче аз бях станал и веган, бях се отказал от всякакви храни, дали млечни, дали и месо, и сладки работи в името на спорта, да стана все по-добър и по-добър. Експериментирам с цялото си, така да се каже. Съответно, бях се отказал и от компютърните игри, което е доста голяма зависимост, и си казах, защо да не се откажа от те утре, то не е нещо вау. Нали? По-добре да видя докъде мога да стигна с резултатите на писта и на шосе, понеже там имаше още много за надграждане. Съответно се отказах от утрите, питаха ме как, защо. Разказах им, не ми вярваха, ето че сега вече най-вероятно ми вярват. И ме търсят по планините, обаче най-вероятно скоро няма да ме видят на утре. И Мир, в началото, след като се ориентира към по-късни дистанции, какви ти бяха амбициите? Споделяш, че мечтата ти е била маратон за Потен 2019. Тогава ли се е появило или в началото? Това беше много по-късен етап. А в началото? В началото наблягах на кралската дисциплина, което се гледа от всички бегачи. Нали, не е маратона, а съответните 5000 метра. Исках да падна под 17, успях. И си казах, ох, защо да не пробвам да падна под 16 минути. Имах възможността да го направя. Не успях на едно състезание. Видях, че моя така наречен брат Сашо Спасов успя 15.57 и си казах, добре, аз бях по-добър от него при една година, къде бъркам.
Съответно до година излезнаха тия по-универсалните, по-бързите найкове. Участвах с тях. Едва ли беше заради тях. После се чувствах много добре. Не бях участвал много на състезания преди това. Най-вероятно се бях освежил преди самото състезание, държавното на 5000, и постигнах резултат от 15.38, което за мен беше нещо вау, смисъл, толкова силна емоция, колкото, почти колкото берлинския маратон беше. Нещо, което ме мотивира за напред прекалено много, за да продължа да гоня резултатите на 5000, отколкото да се върна в ултрабяганията. И вече желанието за маратони, кога се появи? Желанието за маратони, Йоу ме потикна да пробвам един маратон на държавното, понеже от 2017 или 2018 дебюта ми в Плевен 2.47.01. Бях изненадан от резултата също. Дебют за 2.47 не е никак лош. И то камо ли с Asics без телки. В смисъл, тогава беше този Asics, не ми беше от най-удобните сравнения с сега обувки. Бях принуден да го нося, понеже бях от групата на Asics. Трябваше да съм целя в Asics. Беше без телки, защото ми беше малък. И да избягаш маратон с такива без телки си беше болезнено, така се каже. То маратона по принцип си е болезнен, камо ли с нещо такова. Реших, че съм надградил много на късите дистанции. Реших да се върна в маратона, пак да го пробвам. Съответно излезна с тия найкове на предна технологията и си казах, сега ще ми е по-комфортно от предния път, вече имам много повече опит, защо да не пробвам. Взех участие на Кюстендилския маратон, обаче беше там просто тренировка. В смисъл, не исках да гона време. Завърших за 2.43, подобрих си времето с колко се пада, 3-4 минути. Кюстендилски обаче, също, той и Плевенския тежък, както и Кюстендилския, така че може да се съпоставими. След като реших да взема участие съответно на държавното първенство, което щеше да се проведе месец по-късно. Нали? Не е много време за възстановяване и много хора смятаха, че ще съм уморен от този маратон, обаче то когато не си се раздал до край, няма как да си толкова уморен от, дори от това дълго бягане. Взех си малко почивка, две седмици преди Софийския маратон се чувствах ужасно зле, просто все едно имах COVID, не знам, бях тоталщета. Реших да си взема една почти пълна седмица почивка преди Софийския и стартирах с нагласата да просто да финиширам. Никакви лични времена, нито нищо, но все пак бях си нал един пейсър до полумаратона да ме, да ми изкара за час и 14, което е резултат от 2.28. Толкова преценихме че с треньора Йоло Ников, че бих могъл да бягам. Ако не бях добре, както бяха две седмици по-рано, най-вероятно просто щях да си намаля и щях да му се отплата после на пейсър и че съм го занимавал. За мое щастие, минах на полумаратона час 14.01, което беше перфектно. Перфектна работа и на пейсъра. Иван Андреев беше той се случая. Продължих втората обиколка сам, останах напълно сам. Пред мен никой не се виждаше, бяха кениците, зад мен също нямаше никой. Можех да бягам по-свободно, обаче почувствах някаква енергия, понеже рамеше малко дъжд, аз обичам когато леко вали. И в малко по-късен етап разбрах, че единственият конкурент, който беше останал по-сериозен и ме водеше доста, моят треньор Йоу, беше спрял и това ми даде адски сили, смисъл, да продължа. Все едно тепърва започнах да бягам, то беше вече 25-я километър, когато го разбрах, и втората ми половина на маратона стана с около 40 секунди по-бърза, съответно финиширах за 2 часа 27 минути и 17 секунди и бях наистина, не знам кога бях по-щастлив, сега в Берлин или тогава, но и двата момента ще ги помна вечно. Миро, ти всъщност си спечелил това състезание? Спечели го при българите, то беше национално първенство по маратон и ми беше първия златен медал
Беше ми първият златен медал въобще на държавно първенство. Най-вероятно там заобичах още повече маратона, понеже той ми донесе злато за първи път в живота. На държавно първенство за мен беше успех. Може би по-голям успех от всеки останал до сега. И Миро, вече в кой момент се появи мечтата ти да е под 2019? Ами разгледах ранглистата на България за вечни времена и видях, че топ атлетите, топ 10 атлетите са до 2018. Знаех, че треньора ми Йоу има 2019 и си казах защо аз да имам същия резултат. Както знаем, много пъти да състезателите надскачат треньорите си. Съответно, исках да влезна в топ 10, все още искам и за тази цел ми трябва резултат под 2.18 и 20 секунди. Мир, ще кажеш ли накратко нещата, които си научил от Херо, от Йоу, които са били твои треньори? Да, ами то основно структуриране на програма. Херо ме е научил да правя така наречените отсечки. Той ми ги натякваше много, колко били важни, как с тях единствения начин да прогресира е, трябва, нали, е нужно да ги правя тези отсечки. Те дали ще са дълги или къси, няма значение, двата вида помагали. Дали ще тренирам за 5-10 или полумаратон или маратон, пак трябва да правя отсечки. Общо взето, че обема не е нещо, което е толкова важно, колкото отсечките. Научил ме горе-долу какви отсечки да правя, през колко време да ги правя, как да ги правя, къде да участвам, къде да не участвам. Нали? Той беше против тези утри, за него беше по-важно да имаш някакъв силен резултат на 5000, отколкото да ходя да се друсам там на 100 км, той така го наричаше, или да ходя по туризми. Да, наистина съм благодарен, че ме... Може би той също беше причина да се отърва малко от тези утри. Той отърва е малко гадно казано, по-скоро да ги спра и да напредна съответно в пистовите и асфалтовите бягания. Докато Йоу, другия ми тренер, ме научил също, нали, той също наблягаше на това. Научил ме да не участвам на шано състезание, по-скоро да наблегна на държавни първенства, където е по-силна конкуренцията и където реално мога да си видя наистина нивото. И другото, което ме научил наистина, че с дисциплина се постигат резултатите, не толкова с труд. И както казва той самия, има много супер таланти в България, има много по... не чак толкова добри таланти, които всъщност се трудат доста повече и съответно в напредването с времето тези, които се трудат повече, надминават супер талантите, които всъщност нали, не са чак толкова дисциплинирани и не успяват. Миро, имал си удоволствието да бягаш и с Милица. Та от нея какво си научил? Ами, тя също ме научила на дисциплина. Тя наистина е един уникален човек, който аз лично намирам, че се труди в пъти повече от мен. Също така и голям талант, но точно Йоу, както казва, имала много по-големи таланти от Милица, да речем Силвия Лиляна Георгиева, детето чудо. Обаче Милица с толкова постоянство през годините и дисциплина да спазва режими, понеже тя мери всяка калория, ляга си рано, става рано, тренира и така нататък. Това го прави вече години и поради тази причина бяга доста силни резултати сега на дългите дисциплини. И Миро, на няколко пъти сподели дисциплината. Кои са принципите, които си установил за теб да се държиш дисциплиниран? Ами, мотивацията и резултатите, които постигам чрез нея, смисъл такъв, че ако не спазвам определени неща, съответно да си лягам рано и да наблягам на правилното хранене и
тренировки, резултатите съответно падат, от там нататък и мотивацията изчезва. Съответно, аз искам да имам принципи, които водят до по-добри резултати. И Миро, ще пиш ли, ако може да пиш един типичен твой ден от към тренировки и храна? О, с храненето, между другото, съм доста скаран. Не съм много-много добър пример. Преди малко по-рано бях споменал, че съм експериментирал с веганство, вегетарианство. И отразяло се добре в един етап, в друг етап не. Така да, сега не съм нито веган, нито вегетарианец. Ям си всичко, може да се каже. Но... В кои моменти се отразяло добре и в кои не? Кои са нещата? Ами, ще кажа две основни. Когато не ядях месо, нямах толкова сила, но пък бях по-спокоен и имах повече издържливост, по мои наблюдения. Когато сега, когато вече ям месо, може би резултатите ми, нали, скочиха, ама аз тренирам по-целенасочено, но пък се усещам, че имам повече сила, което мисля, че е нормално. Но съм по... Е, така да се каже, ядосвам се за по-елементарни неща. Да, а за яденето, нещата, които избягвам, са не пия газирано, не обичам, а и не бих пил. Някакви преработени храни, опаковани, нали, по-рядко ям. Пак си ям, да речем, шоколади, по-чисти шоколади, други вафли не обичам, но ако се наложи бомбони, торти, няма проблем. Дюнери, такива по Макдоналдс и KFC-та също не съм и много-много по вкуса. Ям най-вече готвено. Не спазвам някакви супер определени режими. Гледам просто да не преяждам много и да не ям много-много навън, по-скоро това, което е изготвила майка ми вечер. Сутрин, всъщност, съставането обичам да ям плодове. Това ми е любимата част. Напредването на деня, храните стават все по-тежки, като вечер почти се случва само вечер да приема месо. През деня наблягам повече на въглехидрата и то най-вече на плодове, зеленчуци, супи, по-леки храни. А веднъж или два пъти тренираш на ден? Ах, исках да спомена и за храните. Обожавам да ям сладко и не знам какво би ме мотивирало да го откажа. Бях го отказвал, обаче както с месото, след като го откажа, се чувствам по-изнервен. И съм такъв, че без сладко не мога да живея и ми е доста трудно. А за тренировките веднъж ли два пъти? На ден тренирам ли? Да. Ми когато се готвях за маратона в Берлин, бившия ми треньор, Херо, спомена, че за да искам да бягам 2020, само едно изречение ми долови ухото. И то беше, ако искаш да бягаш, еми той е Емир, ако иска да бяга под 2020, трябва да вдигне обема на около 200. И си казах, добре, дай да пробвам да вдигна обема на 200, обаче за да вдигна обема на 200, трудно да стане с трениране веднъж дневно. Съответно, от 7 дни в седмицата, 4-5 бяха дворазови тренировки, като наблягах повече на кросовете, понеже знаем, че с такъв обем, ако наблегна повече на отсечки, вероятността да претренираме е доста голяма. Преди да резюмираш накратко Берлина, има и друг такъв въпрос, тъй като ти описваш в останалите ти участия, че магическо място и Берлин е един от най-популярните маратоните. Кое е това магическо нещо, което си усетил на старт-финала, което те кара, което те е развълнувало, насълзило и те кара отново да искаш да се завърнеш? Ами те са няколко неща. Просто за мен беше нещо велико, комбинацията от нещата. Първото, което е, че бях облечен с... Благодарим междуто на Анта. Бях облечен целия в Анта.
Анти, то екипа ми беше такъв, че още не беше излезнал на пазара в продажба. Т.е. бях някакъв, чувствах се като част от елитните атлети. Те са с дрехи прототип и обувки прототип. Тези обувки също са доста ценни. Наистина много ми харесаха. Анта C10 Pro е модела. Още ги няма в Европа. Мисля, че се продават само в Щатите и Китай. Но ги дават само на елитните атлети на Анта, които не са много. Забелязах, че има един кениец и една кенийка там. И съответно великия Бекеле с тях. И бях много мотивиран, че ми дадоха екип без да ме познават и без да знаят реално какво целя и дали наистина мога да бягам нещо по-силно от 2.26. Другото, което много ме мотивира, беше, че отивам на нещо велико, като 50 годишнината в Берлин. Знаех, че ще участват 58 000 човека. Това бе и може би потенциален рекорд за финиширали, понеже само на едно място бяха участвали повече, мисля в Нью-Йорк, 60 000, но знаех, че предишни години в Берлин не са участвали най-много 48 000 и то предната година, преди това до 40-45, обаче сега 58 беше нещо, нали, уау, с едни 20% отгоре, което не е никак малко. Отивах на нещо историческо, това за мен е нещо велико. И третото нещо, което беше, че постигнах този резултат. За то беше в последствие. В смисъл, трите комбинация, в комбинация бяха... Деня ми беше просто, може би, най-великият ден в живота ми до сега. И Миро, ще го резюмираш ли накратко бягането за хората, които не са... Те слушали все още никъде? За самия Берлин маратона? Да, самото бягане. Понеже аз не знаех на такъв голям форум как се действа, бях участвал само в Роттердам, обаче там е маратон на половина на мащабите на Берлин. По време на отиването към старта имаше доста ограждения, които не позволяваха да премина до арката и не знаех какво да очаквам. Затова не си давах и много зор, бях максимално спокоен, гледах да съм, понеже преди такъв старт съм много изнервен и адреналина е, по-скоро адреналина е много голям, не че съм, да, и изнервен съм, и адреналина е голям. Сега гледах да е точно обратното, да съм спокоен и да се наслаждавам на това какво място и какъв форум ще участвам, отколкото за резултата. Резултата за мен нямаше толкова значение, по-скоро гледах за участието, понеже не знаех, че съм, дали съм в супер добра форма и очаквах всичко. Съответно, започнахме да обикаляме, тези ограждения бяха страшно много. В смисъл, може би с километър, 3 км най-вероятно имаше. Обаче, още на половината път, още след 10 минути пеш, което е километър, видях така двамата мои приятели, които също щяха да участват, Димитър Димитров Клечо и Галин. Те ми казаха: "Кей, Миро, здрасти", бяха влезнали вътре и отиваха към, съответно към техния си блок. Аз бях с майката, тя там да ми подава и нещата, докато загрявам, нали, да ме подкрепа. И нещо, евентуално нещо да ми направи някаква снимка. И там някакъв полицай, те ми казаха: "Ей, тук ти отваря, давай мини", нали? И един с мотор отвориха му да мине, той мина и го спряха, нали? И клечката спомена този момент: "Давай, Миро, точно за тебе са отворили", а те всички заобикалят. То там е брутално, защото не през секунда минават по 5-6 човека вътре, 5-6 човека навън, въобще е гъмжи от народ. И аз си казах: "Ах, тук как ще мина, то има охрана навсякъде, не мога да мина". И от охраната един просто ми махни и каза да влизам, което за мене беше и те почнаха да се безикат, те за никой друг не може, за Миро може, дори за мотора, където беше влезнал, или с колело беше, по-скоро с колело, един от помощниците, почнаха нещо да му се заяждат. На мен не ми направиха проблем, отидохме и той едно много приятно парче, между другото, там се заграва.
Беше ми доста спокойно, понеже наистина няма никакви сгради, нещо, което да има не толкова приятна енергия. Парка е наистина много приятен за бягане, с едни алеи, едни красиви дървета. Обаче единственото, което беше минуса, че гъмжеше от народ. А когато има толкова народ, малко или много, нали, емоцията се повишава. Съответно, заграхме 2 км, аз се преобляках и се запътихме към старта. Моя блок беше А. Отпред бяха елитите, отзад беше Клечо в Б, група Б, а в група С беше Галин. Галин се запити към своя, ние бяхме по един път, минахме, нали, заедно до блока. Съответно, той си влезна в неговия, аз изчаках докато ни пуснат в А блока. Пуснаха ни и буквално от този момент, когато се разделихме до самия старт, минаха 20-25 минути, което сам знаеш е твърде много време и загравката, която бяхме направили, просто се беше изпарила. Въобще най-вероятно нямаше нужда да загряваме. Както и да е, стартирах часовника, вече почна да отброя времето 10, 9, 8, 7 и така нататък. Стартирах си часовника, видях пулса, че ми е доста висок и то защото имаше адреналин. Не е то било и по-висок между другото, но гледах пак да казвам да запазя самообладание и си напомнях думите на един приятел: тръгни бавно, после това ще се отплати. Бях целия в емоция, тръгнах, беше, не беше много бавно, наистина беше по първично тръгване, малко така, все едно отивам на война, се чувствах от началото, просто бягаха на всякакви посоки хора, имаше и такива, падаха, виждах, прескачаха бордюри и въобще голяма лудница в началото. Съответно, километър по-късно, километър и половина си намерих една група. Бях говорил с 2-3, където искаха да бяга около 2.22-2.23. Видях, че с тях не ми е много-много приятно, така смисъл. Мога и малко да натисна, натиснах и се хванах за една доста голяма група. Тази група, извинявам се, беше с пейсъри. Тези пейсъри последствие напред на времето разбрах, че се движат за около темпо 2.20. Обаче бях изненадан, че на мен ми е много добре с това темпо. По 3.18, 3.19 и реших: Миро, не вярвай на това, което са ти казали, че можеш. Миро, не вярвай на това, което си мислил, че можеш. Миро, вярвай на това как се чувстваш и опита ти колко е добър в маратона. То съответно не е нещо много добър, нали? Това ми беше 10-ти маратон стартирал, обаче все пак имах опит да разбера дали съм добре или не. Продължих с групата, съответно на 10-тия километър Кристиан Кирилов ми подаде, бях го насърчил да ми подава бутилка с напитка. Перфектно стана, подаде ми я, пих, след което ме върнах обратно и трябваше да ме чака на полумаратона. Малко по-късно на полумаратона беше също там, подаде ми я пак и 500 метра по-натам трябваше да му върна, обаче така стана, че той не се появи повече, не, просто изчезна в тълпата и тази бутилка носех в продължение на 3 км. Пих вода с едната ръка, с другата държах бутилка, въобще не беше удобно, междуто водата в Берлин е в чашки. Целият се заливаш, беше отвратително, както в Ротердам. Не обичам. Мисля, не е домислено на такава скорост да пиеш вода в чашки. Не успях да поема достатъчно течности и гледах да пуши да изпия течността в бутилката, която не беше баш вода, беше сладко, защото беше разтворим гел. Остана буквално, значи цялата бутилка, ето толкова. Пресметнах, че това беше около един гел. Аз бях сложил около 4-4,5. Така че бях поел 3 гела точно.
И на 23-я километър, тук има една смешна история, си казах, тази бутилка ми е много ценна, не искам да загубя, затова ще я метна в някакви храсти. Видях едни храсти на 23-я, до един блок заметнах, нали, с сила да оцеля храстите, а някой да не я вземе, нали? А то насякъде гъмжи в публика, обаче с отскоростта трудно се нацелваш мерника и летеше към главата на една жена, при което тази жена буквално в последния момент залегна, бутилката й мина над нея и падна, а едни деца я догониха да я вземат. Та си казах, слава Богу, Миро, че не оцели жената, щеше да мислиш после цял път. Нали? И беше много смешно, че наистина щях да нокаутирам тази жена, горката жена, но си вече ще има едно в предвид да се гледа, да се пази, когато минават хора, бегачи. Та от 23-я километър дойде 30-я километър и започна наистина да ми се гади. 28-30 километър, не си спомням точно кога беше, но изпитах стомашни проблеми, както обичайно. Мислех си, че няма да дойдат. Бях толкова, наистина бях изключително добре от към чувство. Само леко сващане на левия прасец и лявото задно бедро се появиха, но не е нещо супер страшно за да намаля темпото. Впоследствие това се увлечи междуто и стана, и там беше на ръба да крампира. Най-вероятно го държа на малкото соли, които съм поел, и вода, по-скоро вода. Но знаех, че мускулно не е толкова страшно да фалирам, колкото нещо да ми се догади толкова силно, че да намаля и да спра. Съответно, знаех, че и енергийно по-скоро. Знаех, че трябва да приемам много повече гелове. Три не са достатъчно, особено от 23-ти на там. И така и направих. Взех един гел, който гел след 5 минути го повърнах. Просто не можах да приема повече гелове. Това беше на 32-и километър. Дойде и Криско да ме подкрепи, обаче успях да му дам само едната ръкавица, той не успя да ми даде нищо, понеже нямаше нищо друго. Ако имаше още една бутилка, наистина щеше да бъде много добре. Най-вероятно този течен гел можеше да поема още, не съм сигурен. Обаче си казах, Миро, каквото такова, имаш опит от 23-ти километър до финала без нито един гел, което показва със сигурност много влияние после на резултата. Много говоря, някакви секунди, може и до минута, минута и половина да стигне. Наистина започна да ми се сваща много отзад кръка, не можах да вдигна, обаче по-скоро не можах да вдигна заради корема, не толкова заради кръка, левия крак, лявото бедро и прасец. И повърнах на още два пъти, на 35-я, 37-я километър, при което за малко изпуснах пейсера на 40-я, тръгнах да следвам между едни двама, направих атака на пейсера, може би да падна в опит да паднат под 2.20, аз знаех горе-долу за колко се движим вече, все още не си вярвах какво става, дали е възможно да финиширам, и всеки момент мислех, че ще фалирам някъде и ще прохода, което не се беше случвало, но ти като не очакваш такъв резултат, си мислиш всякакви неща. Съответно тези двама тръгнаха напред, тръгнах да ги гона. Видях, че с тяхното темпо ми се гади наистина много. То беше 3-4 секунди на километър по-бързо, което за болшинството не е нищо лао, обаче се усеща наистина много. Прибрах се отново зад спейсера, който наистина беше уникален. Беше кениец. По едно време изпуснах и него на 40-я, обаче малка атака направих да го фана, то беше за около 10 метра на един завойде. Не беше нещо фрампантно, фана го, стисках и викам, точно сега не трябва да се откажеш, това са последните моменти. Пресметнах, че дори да бягам по 4 минути накрая, пак ще направя нещо доста яко време, 2.22. Обаче си казах, не, какви са тия 4 минути, защо? Просто бягай на макс до края. И така и направих. Пейсъра се отдели на 41-я километър. Той беше пейсър на две японки.
Едната японка леко изостана, другата остана с мен. И помогнах може би още 500 метра, там вече натиснах, видях арката, популярната Барнебургска врата. И знаех, че след нея е прочутия финал. Оставаше буквално, нямаше 1 км, 800 метра, натиснах малко, то е леко изкачване. И като я минаше леко спускане, минах арката и въобще не мислех за време, мислех само за финала. Финиширах, не знаех наистина какво става и колко точно съм бягал, спрях часовника и буквално 5 секунди по-късно, да не казвам, но повърнах всичко, което имам в себе си и беше гадна гледка отстрани. После седнах, осмислих това, което е станало и почти това, където съм, още не знаех много-много къде се намирам, понеже ми се гадеше много. Повърнах още 2 пъти и после, нали, видях реално колко съм го избягал. Бях доста щастлив и не ми пукаше особено, че не е под 2 часа и 20 минути. Обаче, със всеки следващ изминал ден, все повече ме яд, че не съм бял под 2:20 или поне... Мисля, че не съм се раздал толкова. Най-вероятно не е така, обаче, нали, знаеш чувството, когато за малко не си успял, си казвах, ех, можех още малко. Стискам палци, Миро, при следващото бягане и следващия път много да постижеш Берлин и не съм много хубава история. Миро, тъй като има още 2 въпроса от слушатели. Първия, откъде идва прякорът и в началото цял година се обръщате към теб, къде е Миро? Къде е Миро? Това е една история на ком Емине. Ще я разкажа малко по-накратко. Божо в опит на ком да направи рекорд на ком Емине. Един Боби, мой приятел, пак ултрамаратонец, казва, ела да помогнеш. Пътят е осигурен, ще бъде яко. И трябва просто да го пейсваш и да помагаш за храните. Така и става с напредването на времето, вече към нос Емине, Божо спира, буквално на, нали, бях бягал с него 20 км преди това и 1 часа през нощта става, спира, аз съм тотал щета, тогава междуто бях свалил за 5 дена 4 кг, не бях ял много и исках просто да си легна, 1 часа през нощта просто ми се привиждаше, звездички вече ми се привиждаха, исках да си легна. Събрахме, се обсъдихме, че по-добре да поспим 2 часа, 2-3 часа и после да станем и да си довършим 25 км от бягане до нос Емине. Рекордът беше ясен, че ще падне. Имахме 10 часа на разположение, така че можеше да си позволим да поспим малко. Съответно аз опънах шалтето и спалния чувал на една нива, легнах. И може би това е най-бързото ми заспиване в живота. За 5 секунди бях, нали, вече не знаех къде се намирам. Не знаех какво се случва отстрани. Знаех, че те пак ще легнат на тази поляна и съответно, нали, няма някой, ако сутринта някой се успи, без аларма си легна, нали, някой ако се успи, ще ме види, ще ме събуди да тръгнем за, съответно, да бягам или аз с колата да се придвижва до нос Емине. При което аз сутринта се събуждам, едни птички пеят, щурци, супер приятно, и си казах, тук е рая, и пак затварям очи, обаче е прекалено тихо и такъв, викам, вече осъзнавам къде трябва да съм, нали, и се оглеждам наоколо, забелязвам, че няма ни жив човек, което беше странно, в смисъл. Ние бяхме група от 10 човека, сигурно. Айде не 10, но 7-8 поне. Няма никой около мен и си казах, това не е възможно. Това всичкото не е било опит за рекорд, това е било опит да ме зарежат мене, някъде да ме изоставят, да ме изгубят. И при което много се ядосах. И адреналина ми скочи наистина яко, понеже аз бях по гащи с някакъв... спален чувал и шалте, в смисъл ни панталонки, къси, нямах абсолютно нищо, нито пари, нито телефон, нищо в себе си, освен това, при което
беше още такова сънващо. Бяхме споменали, че ще тръгнем към 4:30 и беше минало половин час, беше към 5 и нещо. И си казах ясно, ориентирах се, нали, на къде сме бягали предишната вечер и на къде би трябвало да нос емине, при което станах рязко, нахузих обувките и тръгнах да бягам с веж, с спален човек и шалте зад мен. И бягах наистина бързо, докато по едно време, но видях, че в далечината леко светещи челници и си казах, ах, ей ги гадините, къде бягат, нали, и започнах да викам. Какво правите, бе, нещо, някакви такива, нали, че да ми изчакат. Обаче, насрещала чух, какъв си ти, махай се, такъв, и си казах, тия наистина искат да ме зарежат тук, и какво се правят на ударени. При което, отивам, нали, настигам ги, защото те се движат доста по-бавно, все пак, боже с тях, и вече е изминал 500 и няколко километра. Настигам ги и те ми казват, ма това Миро ли е? И бяха абсолютен шок, че съм се появил. И си казаха, ние мислехме, че си някъде с другата група в колата. Другата група звъни и другата група всъщност не звъни. Те звънат на другата група и си казват, вие знаете ли Миро къде? И те казват, той не е ли с вас? Те казват, не беше с нас, ама вече е с нас, нали? И аз си казах, какви са гадини тези, това нарочно. И те половин час ме убеждаваха, че не е било нарочно, а че е било без дискът и са ме забрали. Аз казах, как ще ме забравите, нали? Аз спа до вас и вие да ме забравите. Ама ние мислим, че си с другата група, другата група мисля, че си с тази група, бягащата. Накрая се разбрахме, че явно така те са ме забравили. А те бяха объркали за мое щастие пътя от началото и успях да ги настигна, така че да избягам до нос Емине с тях. Оттам се появи този прякор, къде е Миро, бе, защото нито го намират в колата, нито е в бягащата група. Да, интересна случка, но съответно се оказах по-ориентиран от цялата група, което Миро ориентирал, оттам Миро къде е бе, се носят слуха, че не съм толкова ориентиран, което не е вярно. И Миро, на какво даваш, че в България няма толкова добри шосейни бегачи? Аз съм го коментирал с много хора това и една от най-великите, не бих казал велика, една от най-простите причини и достоверни е, че живееме, всеки може да провери ако иска, че живееме в един от най-замърсените градове света, именно София. Направих си аз преди време проучване най-добрите ни бегачи едно време от къде са, от кои градове, и се оказа, че единствения добър маратонец Даниел Дуков е от София, всички останали са от провинцията. Съответно, смятам и със сигурност то си има доказателства. Замършаването в града действа доста неблагоприятно на белите дробове, а белите дробове съответно са доста важни за дългобегачите. Та мисля, че това е една от основните причини. И другата основна причина, че спорта не се подкрепя така, особено в дългите бягания. Доста по-трудоемък е самото изпълнение, да тренировки, хранене и дисциплина в дългите бягания не е доста повече, отколкото в спринтовете и по-късите, по-експлозивни спортове. Съответно, никой не му се занимава, освен че няма пари, т.е. не го подкрепят и няма пари там. И да бърхти толкова километри и време за да отделя и накрая да получи едно ръкопляскане само. И Миро, за финално послание към слушателите и зрителите, които са мотивирани от теб, искат да започнат да бягат? За финал ще кажа, че когато аз започнах да бягам,
Наистина нямах нищо конкретно, нямах цели, нямах намерение да ставам някакъв по-професионален спортист. Започнах с най-обикновени маратонки, буквално туристически. Бягането е един от най-елементарните спортове от към екипировка, така че не е нужно да имаш някакви часовници, дрехи, обувки специални, за да го практикуваш. Всеки, който иска да бяга, дори и бос да излезне, аз лично няма, ако го видя, няма да му се подигравам и смея, може да го направи. Преди аз като малък лично даже съм бягал много често бос. То е много доста полезно е от към техника и от към заздравяване на ходилото. Та няма нищо срамно, който с каквито дрехи и екипировки иска да излезе да бяга в парка и в планината и дори където и да е на пистата, да го направи. Лично за структуриране на програма и тем подобни, мисля, че не е нужно да обръща внимание още от началото, просто да бяга и колкото му се бяга, ако иска дори между бягането да ходи, ако иска дори да бяга съвсем бавно, ако иска дори да спринтира, има всякакъв вид тренировки, важното е да прави това, което му носи удоволствие, а пък ако иска да постигне някакви по-добри цели, наистина може да се свържи и да ми пише, аз ще му отделя нужното време, за да го накарам да постигне това, което желая. Благодаря, Миро. И аз благодаря.